Може да спокажа настройките, какво искаш да видиш. Кои настройки точно. Скриншотва е бързо. Взема табита тази игра, иначе като първи айтъм или Sunfire или Night's Vol. Jinx съм я уреди изчукана на лейн. Добре, как така играеш Jinx и фейсчекваш смисъл Храста? Не е ли обвяз какво ще направят буквално аз кой играят на сета, просто това бе газ. Rumble играе без резолв с Ignite. Найс. Тук една ще трябваш да умра, това е моя бата, но браво well played на тях. Really well played на тях. Е, нашите не играят прешър на лейн, докато мене няма, нали? Не, точно това правят и умират, бай да е. Разбира се, че умират, ако играят така. Те даже умират всъщност 2-2. Не, всъщност не, разбира се, просто слабите умират 2-2, без джангъл инволвмент. Не, се фразвадска, ще на бота.
Само мога да продължава хитвам да видим. Виждам момента, в който трябва да спра. Може и да не дойде този момент. Да го реак на това, бе. Направо като от фок няма counterplay, честно. Пак ти кура. Да, бе, да. Бе, поне доста милиони фризнах за Виктора там. Аз много умират, бе, човек. От някакви тъпи плевове пред това. Бота е файн, ми трябва да мога да на този лейв. Аз ще много умират, много умират някакви тъпи плевове. Мида беше едно нула, спечели си лейна. И просто умря два пъти на фана след това.
Аха. Дали за статилт не искаш кива. Това мога взе. Защо имам Нами Джинкс ботлейн? Какъв изобщо е това ботлейн, бъде? Нами Джинкс. Охо, те всички на топ без да имат вижън, бе. Трима на топ без да имат вижън, интересно. Добре, как случват тия плейове? Някой наистина искам да ми обясни. Искам топ плей да го шибам fucking реплей на човек и да видя как те са на топ 3 човека без да имат инфо, какво правим. Това е наистина просто скандално. И то не мога вярвам как умира, братка. Вижда всички на карта и умира anyways. Вижда всички на карта и умира anyways. Буквално вижда 5 човека и умира anyways. Трябва да си адски специален, за да се случи това нещо. Наистина, между другото, да видиш 5 човека и да умреш anyways. Да видиш 5 човека и да умреш anyways. Трябва да си наистина, наистина специален, за да го направиш това. Тази джинкс не може да вземе един кил, брат, е бати нуба, оставих му пайка човек да го вземе, той ще отдална и той просто не хитваш. Иска да ги вземам аз тия кил, бе, ама... Трябваше от нашия слаб, просто не може да скирна един кил. Това вижда ли карта, by the way? Явно не. Та, Нами какво прави бе човек? Тя и знае ли къде се намира изобщо? Ай, never mind, fuck it. Бай, няма лути, ще го убият anyways. Не, то Виктор е адски юзаш човек. Това Виктор е адски юзът, брат. Взе някакъв вързан кил на мида. Реално проблемното е пълен нуб.
Той ще ваншотне бе, да, ако не внимаваш. Знаеш, съм много слаби. Много, много, много. Не знам дали мога ги износя даже. Кво? Това искам да го видя. Кали ваншот на Намито от full, full HP с E и аутоатака. И Q. Не, това герой е момент човек. Айте ми само унишка, момент човек. Имам големия смайт вече. Аз свикна да си перма инста променям този айтъм. Тук първо трябва да цъкна на Намито или на Джинкса. Тук трябва да си да го перма променям този айтъм. Окей, имам мул след една минута. Това рамбо, ако останем тук, може да го пробваме. Идвам, идвам. Играем много линии, 3 линии играем, трябва да играем 2 линии само. Ударил си на втори айтъм. Трябва да скъсим с една линия. Асайментът ни ще бъде доста по-добре. Точно не ми взима кемповете, аз си ги давам.
А, да, едно каша да на ушна. Той ми би адски много демедж, by the way. Мислях, че наши са с мене тук също и го гоним акшели, но... Една секунда по-късно се начин не са зад мене всъщност. О, Дарио се не може да се направи ауто... Рото кенсел от ауто, така и на ро! Толкова слаби, honestly. Толкова слаби. Как ще... Anyways, my bad, тук трябва да ресетнем за темпо, не може да стоим на карта и да не правим нищо, просто няма вариант да го направим това. Имам флаш вече, ушна няма флаш. Тук оди е флаш, но ми да, затова огоних тук, ама намито се тръгна, се объхна, ама и за мен някъде да се бие. Искаш ме фолния. Не мисля, че беше лошо пикче, ако не беше фолнова, бъде. Това и трябва да играем. Това умря ли? Трябва да играем мидуевите, за да може да играем за дракона. Ако нашите не дойдат на тия мидуева, ще е много трудно след това играта. Да вземем контрол, я. Окей, тук няма нищо за сега. Трябва релитнем босайт, прешъл така. Програма, че може да сме 4-5, ако играем. Thank you.
Аз какво взема next item изобщо? Да, знам, Redemption, I guess. Какво взема верно за следващ item, я? Локет ще взема, да. Защото е ефтин и бърз айтъм, мога го сгубя, може би. Локет върса с ръмба, акшли мъз, даже трябваше по-рано да го вземам. Сме в малко кофти спот, by the way, трябва да сме честни. Трябва тушен. Флаш. Други флаш ме не видях. Акшеле. Тук ми трябва еликсир, е той еликсир иска на земя. Брат, аз съм е бати фитното попи, честно, 10 кила попи. О, не си макснах дабито, акшеле, майват, не знам, що спрях да го максам по едно време дабито. Съм слаб на попи, явно. Слабо, файн съм. Взех му еджа в найта поне. Виктора цъкна само Ема, не знам защо ни лутна също. Това айтъма ще си го пазя за... когато ръмба лутне. И все още имам това, нямах енгъл да го цъкна тук. Това е окей трейд, by the way. Бих казал. Пайка флашна също е. Няма тада кери. Мисля, че аз съм по-малко ценен от тада кери със сигурност. Рамбо няма ултимейт също. Това е доста окей, това е доста окей. Просто играе за дрейк. Тя някакъв ви гостилни вая. Ако играете добре, нюга не би трябвало да стигне изобщо до вас.
Аз съм 7 тайма слушан, ако ме изчакате, ако искате да ме изчакате. Може и за това играят да ме изчакате също, да. Има и такъв плей for sure. О, да, джи, наше убият това ме. О, или пак не, всъщност. Окей, те 3 в 3 не мога да бият тук, anyways. Shit. Това Дариус е доста useless, няма damage, умира бързо. Няма нещо, което е особено useful Дариуса. Окей, за сега имам Айтема на Джинк, ще го държим за сега на ние. Просто играем 5-5, това не е най-добрия вариант 5-5. Това има типи, най-вероятно ще трябва да го ползват. Тук мога да им вземе някакви работи, то Джинкс имаше зони, ама няма зони за следващия файт. Дариус не интва всеки файт, legit! Буквално няма файт, който Дариус да не интва между другото, забелязали ли сте? Всеки шибан файт е хванат. Всеки шибан файт е хванат, буквално. Това просто трябва да се наба сега. Пет вече по трябва сме... What the fuck, какво бил, аз тъкщо осъзнах. What the fuck. Окей, Виктор има Рабадон вече, има... Няма еликсир, защо взимаш това не еликсир, бе, идиот. Аз нямам какво да скупя с тези пари, които имам, за съжаление. Успипаха. Това трябва да гоним, със сигурност това трябва да гоним. Аре бе, аре играйте ме. Какво се оплашихте?
Днеска да геннем. Да, мисля, че е възможно. Реално погледнато на тоя лайв. GG, вау, отвори ми с CMD-то докато игра. Не знам какво отснах. Come on, brothers and sisters! Let's take this rocket shit up to the moon, yep! Come on! Бе да си играем игрички, я! Бе да си играем игрички, я! 17 LP! Ето този зарадът, е така. Благодаря, че гледате клипа, гайз. Искам да благодаря на нашите партньори от GamingGear, които вече са с обновен сайт. Може да посетите сайта да използвате код LeBron за 6% отстъпка на всичко в сайта и код LeBron Tech за хардуер, компютри, монитори и артикули, които вече са в промоция. Благодаря.